Добре дошли в моя канал за българска кухня. За днес сочни кюфтета по-трънски. Дали са оттам не зная, но са много вкусни. Вижте сега как се приготвят. Слагам 600 грама кайма. Телешка, свинска, каквато обичате. Към каймата прибавям един картоф, който настъргвам на ренде. Той трябва да е суров. Това прави кюфтетата много сочни. Традиционно към кюфтетата се слага кромит лук и яйце. Изненадата са печени чушки на калсунги и кюфтетата стават още по-вкусни, пъстри и ароматни. Сега подправям с джоджен и след това слагам сух магданоз. Може да се сложат и пресни подправки. Подправям с черен пипер и умесвам добре. Ето така. Оформям кюфтета, овалвам в брашно и добре изтръсквам излишната част от брашното, иначе изгаря в мазнината. Пържа по 3-4 минути от всяка страна в умерено затоплено олио. Поднасяме с туршия или свежа салата. Това е лесно. Радвам се, че споделих още една вкусна рецепта от народната българска кухня. Добър апетит!